Казвам се Мартин Димов и съм управител на фирма LMR Group. Работим на територията на Девня цимент. Основната ни дейност се занимаваме с алтернативните горива на Девня цимент, биомасата и товарене на насипни товари. Цимент и производство. Разполагаме с телескопични товарачи Bobcat 2 броя. Един е този, който е до мен и един чисто нов вътре, който е на територията на завода. Моделът е TL3870. Избрахме Bobcat, защото пробвахме други марки, които са уж доказани на пазара, но не сме достатъчно удовлетворени и затова ми препоръчаха мои приятели, които работят с Bobcat от доста години и решихме да пробваме Bobcat. Относно обслужването от Мегатрон съм повече от доволен, защото винаги, когато и да се е наложил да съм се обадил за каквото и да е, сервизът се отзовал. Дейността ми е 24/7. Не може да си позволим лукса за да поставя под въпрос дейността. Тази машина зад мен, която е модел TL3870 е на, да кажем, почти 2 години и в момента е на 6000 моточаса. Работи 24/7, уникално здрава машина. Затова заложих и на втора машина такава, за да знам, че всичко ще е окей. За в бъдеще възнамерявам да закупя по-големия вариант челен товарач Девалон от Мегатрон. Невероятен екип, отношение, сервис, отзовават се винаги. Препоръчвам и съм го и препоръчвал на колеги, който има нужда от такъв вид техника, да се обръщат към Мегатрон.